Радостен съм, че в ръцете си държа наистина един от първите екземпляри на книгата на Павлина Делчева-Вежинова "Подирите на изчезналите софийски кръчми". Хубаво е, когато една книга тръгва към читателите си, още по-хубаво е, когато тя е посветена на нещо, което мисля, че разчувства всички. Старите софийски кръчми. Следите от тях, старите софиянци помнят кога с носталгия, кога с питане, къде точно бяха тези места. За мен е интересно обаче, разгръщайки тази книга, да чуя как тръгна ти по следите на изчезналите софийски кръчми. Ами, всичко почна на шега. Хубавите работи често пъти Всичко на шега беше. С приятели почнахме да си говорим. Помниш ли къде беше? Еди, коя си кръчма? Какво е сега? Помниш ли този? Помниш ли онзи? Постепенно се наместваха спомените. Всеки почна да търси фото си. Да разпитва това къде беше, онова къде беше. В книгата има доста фото си. Започнах да качвам тези откъси, разходки из кръчмите в блога си. След това започнах да ги качвам във Фейсбук. Приятели започнаха да ги разпространяват и се получи една лавина от коментари. Допълнение, несъгласие, съгласие, одобрение, редактиране. Уточнения, припомняния. Желание, настояване за някои от кръчмите. Но тъй като все пак аз пиша само за това, на което съм свидетел. За кръчмите, в които аз и моите приятели сме били. Вярно, започвам от много отдавна. Павлинче, книгата е дебела. Ще останат зрители с впечатление, че по много кръчми си била. Виж, доста кръчми разказваме. Да. Някой съм била с дете, като дете с родителите си. Разказвам за стария клуб на журналистите, за руския клуб. За други места съм била с приятели. На трети даже не съм била, или съм ходила по един път. Но хората толкова настояваха да ги спомена поне, че използвах техни спомени с имената на хората, разбира се. Не съм си присвоявала чужди реплики. И по този начин книгата стана някакси отворена. Исках не да описвам кръчми, не кое къде е било. Съм. И как точно е било, и как е изглеждало, разбира се. И това съм писала, където си спомням. Да предизвикам съпреживяване, изживяване на хората. Да могат те да се сетят за своите кръчми, своите приятели, своите спомени. Една книга за кръчмите неизбежно е и книга за различни поколения, за различни разбирания за бухемство, за различни срещи, за различни куриози даже. Да, така? Да, точно. И съм се опитвала да пиша и за такива неща. Кога по спомени мои, кога по спомени на водителите ми, разбира се, кога разкази изключително интересни, на които съм попадала. Даже някой път съм си позволявала да и коментирам чужди спомени. Някои са романтични, трети са малко по-грубички. Някои даже стигат до бой. Кръчмите, това е позволено. Част от разбира се. Митологията на кръчмите и това. Но нашето поколение по някакъв начин му беше интересно да се меси с хората. Ние не бяхме затворени хора. Ние ходихме навсякъде и затова периметър е много голям. От клубове на интелектуалци до квартални кръчми. Капанчета, лимончета, всякакъв вид места. Сега ще ти задам един много труден въпрос. Кажи. Коя е кръчмата от толкова много, която ти липсва най-силно? Наистина ми липсва доста. Липсва ми руския клуб, липсва ми унгарския ресторант. Много. На местото на Бамбука Това също банка. е знак за посоката, в която се развива града. Хубавите места за напиване, за радостни срещи стават за разговори. За разговори. Всъщност това е, че ние говорихме в тези кръчми. Ние не сядахме... Това е друга култура на възприятие, може би, на кръчмата. Не като место, на къде да се усвиниш, а място, където да говориш, да срещнеш познати, да се запознаеш много хора. И, между другото, много приятели, не само приятели, си намирали героите на филмите, героите на книгите, типажите на картините, именно там. На такива места. Има и картини даже в кръчми. Има картина на Бамбука, на унгарски ресторант, на барове. Има. Всичко това е много интересно. Каза, че някои от твоите първи читатели са ти припомняли, подсказвали са, допълвали са. Това означава, че си приобщила много хора в тази хубава археология. Много хора. Даже мога така да се изфукам. Когато поместих граф Игнатиев, защото те са разделени малко на улици. Над 7000 човека са влизали в блога.
Страшно много коментари. Беше неистово забавно и приятно. И това са само тези, които аз съм намерила, защото това разпространение в социалните мрежи, ти не можеш да разбереш какво точно става. И всъщност аз нямах намерение да пиша книга. Тя сама си е написала, събрала. Аз се забавлявах. Не, те ме потикнаха. И много е странно, че ме потикваха по-млади хора. Не тези, които са били в кръчмите толкова много, колкото... А на тези, които ми е интересно какво е било. Именно. Които си искат да разберат кой е този, който разказва. Кой е ходил там, кой не е ходил. Те са чували от родителите си много. Или като си дошли вече в София студенти от по-старите преподаватели. Или въобще с познатите, които си имали. И в един миг си казах, що пък не. Разбира се. Да. Прекрасна инициатива. Аз съм сигурен, че тази книга ще намери много свои читатели. Книга на издателство Кибея. Нека да кажем кога са нейните премиери. Защото разбрах, че не е една. И пак да кажа, че аз държа една от първите книги в ръцете си, а тепърва тя ще бъде открита по Би трябвало до щанове. няколко дена вече да излезе, да бъде в книжарниците. Първата премиера е на 10 април от 18:30 в Перото, в НДК. След което трябва да има още една премиера в Мазето, музикален клуб, която би трябвало да бъде на 10 май. А после всяка премиера ще се разбере къде ще бъде следващата стъпка. Защото нашата амбиция е малко да приобщиме не само познатите и приятелите, а и хора от различни поколения. Да направим една игра с тях. В най-добрия смисъл на думата игра. Дайте да походиме. Дайте да си спомняме. И ми се иска не само аз да си спомням. Иска ми се и други, и мои връстници, и не само мои връстници. Не само да си спомнят, а и да записват. Защото някой ден някой ще се зарадва на тия спомени. Хубаво го каза. Сигурен съм, че е така. Грижата, мисълта за паметта е важно нещо. Сигурен съм, може и да греша, опровергайме, че в момента, в който се предава на ръкописа на книгата, вече събраната, веднага се е появила някоя кръчма, която е пропусната в тези страници. Разбира се. Толкова много са пропуснати. Толкова много истории са пропуснати. Някои съм ги пропускала съзнателно, което е вярно, други несъзнателно. Просто съм забравила. А те изникват. Вчера, преди няколко дена, един приятел пак ми разказа прекрасна история, която ужасно съжалявам, че не се беше сетил по-рано. Нищо. Има продължение, има още защо да се върви подирите на изчезналите софийски кръчми. Книга на Павлина Делчева-Вежинова, която е на път към читателя. Това беше днешната рецепта за култура. Изчезнали са някои от старите софийски кръчми, но пролетта събужда стремеж да открием нови. Всъщност, това нормално за Март желание май се събужда преди пролетта. В тон с него е песента, с която се разделяме днес. Налей ми вино в чашата гостена и приседи с усмивка неизменна. Любими, ти навярно имаш право сърцето своята участ заслужава и някак си привиква, стои човекът. Крещи от тишина, мълчи от екот. Дали позор ще срещнеш или слава? Сърцето този изпит заслужава. Целувай дълго глътката резлива. Безсмъртната любов из нас разлива. Не можеш дълго, добро тогава. Сърцето този празник заслужава.
или навеки с тебе. Спокойно ще дочакам всеки жреби. Сърцето всеки жреби заслужава, но не забрава, но не забрава. Сърцето всеки жреби заслужава, но не забрава, но не забрава.